сега. После вече ще почнем да заключваме И често. Деба пак го питат нещо, но Деба е про и няма да отговори. Абе, те са много досадни, бе. Няма да му кажа скайп. Първо, че не го знам. Второ, че не ми трябва. Джеркото, ако му трябва скайпа му, той ще му го даде. Аз не мога да дам на хората ли такова. Дам. Да, сетих се защо излиза така табелката. Така. Така. Деба прави покрив. Абе, няма отговора на този пък на. Бат, по-добре ти да пишеш табелите. Що? Я виж, става ли ти? Да. Не. Да, ти казва, че аз не съм свикнал. Деба, брат. Ето, значи написах си малко. После ще правим шопчета и такива неща. Я напиши нещо, пак ти забравих името. Я пробвай. Почна жестоко да ми се че. Валк ще влиза, какво искаш, що се вижда. Добре, сега. Така, да, мога да отварям. Добре. Щом Валк ще влиза, сървъра почва да се епи. Но Валска го няма. Деба, аре още 2 минути, че аз... Добре, брат, хубаво. Да довършим там леко къща, това ще редемпниш там. Окей. На мен не ми се занимава. Почна много да ми лагва. Валк ще влиза, какво искаш? Щом Валк влиза, всичко почва да свършва. Така... Аз ще почна да я правя къща. Добре, ние трябва да си направим стените, не знам. За друга епизод мога да правим доста неща. Ще видим. Аз трябва конвертна, знаеш. Това не е толкова лесно, колкото си гледаш. Чая, тук има някакви дупки. Да, тук да го щупим това. Пясъка пада от небето. Така. Супер къща. Прилича на някаква админска къща просто. Да, направо. Направо няма стеничак. Така... Значи влезайте се регистрирайте в нашия сервер и почвайте да играете. Там от Electricraft, фото или откъдето си искате, просто напишете Electricraft и малко надолу ще ви излязат едни новини, там може да се регистрирате. Точно така. И така. Защото ще ви бием, ако не се регистрирате. Shall we be? Валка, как му правим Аз тук ще почна да поизчиствам малко около къщата. Пак една къща, просто да без къща, която съм виждал. Да бе, ще вкара в топ пистата. Сте бе, тя вече е там. Нямам дърво за... Искаш ли малко санд? После ако трябва ще правим стъкла. Да, ще правим, то много ясно, къща без стъкла. Тук, чакай, тук трябва да разчистим. Деба прави втората си къща, това е някакво чудо. Викам вратите и ги сложим на друго място, тук не ме радва толкова. Окей. Може да сложим няколко врати. Да, две, то по-яко така. Икономисвам, всички да видите. Админ икономисва, чая съм. Да, чакай да проверим колко е голяма. 1, 2, 3, 4, 5, тук ще 7, 8. Да, ето тук. Така, сега ще почвам да правя. Хубаво, че аз нямам такова. Може ти метна малко. Имам, ама е бял пък, аз него не го ходя. Та бях го само за такива. Така, так. Ще трябва да пишем привейт. Да, бе, ще напишем там тогава. Ще трябва да направим и втори човек стана въпрос, гледното от друго просто. Така... Само не разбрах, що направихме 2 крафтинг тейбъля.
Ами, когато един се използва, другия да може. То печката трябва да е две, значи. То крафтинг Печката тейбъл- може да сложим отгоре. Чакай, аз го измисля точно това. Я Така, стои само тук отгоре, тук. Ще като слагам такова да... Слушай такова, давай, сетих се. дървенца. Дърва. Трябва малко да осветим, трябва да търсим такова, кол. Давай, ще търсим се после. Но такова ще се има за време. Опа, Каквато дупка тук е. чакай да запълваме. Вижте колко съм беден. Чакай, имам рутан флеш. Там. О, тук имаше някаква дупка. Голяма. Така, супер е пред къща, направо просто супермаркет. Ако на някой не му хареса къщата, Да пише. Тя ще я направим идея, ако става въпрос. Тук трябва малко да го поправим. Така. Викам с малко да спирам това. И то вече къщата е готова, като гледам май трябва да го спирам. Баш готова, да, ама както и да, нямаме торчове, нямаме други глупости. Значи следващия епизод ще бъде по-интересен. Да, то тук на какво правихме, нищо не правихме. Следващия. Единствено една къща направихме. Трябва да я заключим. Давай, че те са някак ще дойше. Ще гледате другия епизод, как къщата ни е разрушена. Направи една дървена брадва и я разем. Резидент. Така, дървена брадва. И ми дай permission. Защото нямам опит. Ако искаш, ще го направи. Аз трябва да дам permission после. Така. Ето. Опа. Няма му. Да го махна? Да. Окей. Взе да хълца. Тук ще поправя малко. Добре, ама взе да хълцам, към тъпа. Мисля, че толкова с нас стига. Горе-долу почнахме да оправяме къщата. Да, пък аз почнах да хълцам. Ти вече се заключил. Да, сега ще дам такова. Фире. И напиши нещо. Името ми не е чак толкова трудно. Не, обаче. Я пробвай. Не става. Как не става, бе? Не става. Как я пробвай, бе? Чакай, пак ще пробвай. Стана. Вратичките само не ми дава. Ще ти ги дам сега и да... Ти честно не можеш да отвориш сега, ще дам сега те Не, честно май ще мога... верно не мога, бе. Макар че е за двамата. Защото не съм ти дал permission в Resident. На кого дах permission? Сега не разбрах. Фарбата. Не знам, пак ще там. Така ще пише да таковаш, да ме виждаш името. Не, на някой. Спамна. Нищо. Добре, ставам. 2 минути. Значи ти ще трябва да ставаш. Добре. Утре ще се правят повече епизоди. Я пробвай, сега трябва да може да правиш. Да, вече мога да отварям чест и врата. Опа, Иначе сме готови общо взето. Аз си ставам айтемите и спирам това. И аз да си го оставя. Чай ще вземам той дърво само да го сложа тук. И още едно. Ти ще взема такова, от специалното. Да, махта. Мога да правим малко дърво от дърво такова въглища. После, дай другия епизод.
6. Да. Другия епизод ще е намирането на Торчо. Да. Мистер Ора пак сега се бъзна. Тя с няма ни трябва, ще икономисвам колко са може повече. Това е. Това е последното купчи. И да приключва вече. Да. Това от мен Дева и от Firebutter. Firebutter, чао. Чао.